Вече 50 години факултетът по журналистика и масова комуникация се утвърждава като лидер в обучението в професионално направление обществени комуникации и информационни науки. Значителен е ръстът на научно-изследователската дейност, както и на публикационната и издателска активност на колегията. Това са годишника на Софийския университет, това са научните сборници, сборници от международни конференции, юбилейни сборници. Това са изданията на нашите утвърдени учени. Професори, доценти, доктори на науката. Факултетските годишници излизат от 1982 година. Особено представителен е този 30-ти том тук до мен, който всъщност съдържа една научна библиография на изданията и научните публикации в нашето поле обществени комуникации, информационни науки за един много широк период. От 1990 година до 2022 година съставител на този наистина капитален труд, доцент Милена Цветкова, и приложното значение на тази библиография, научна библиография по медии и комуникации наистина е голямо. В 3 тома вече са събрани изследванията на докторантите, обучаващи се в докторската програма Медии и комуникации. Публикациите в сборниците са някаква форма, в която докторантите могат да извършат както форма на начин на тяхна академична комуникация, на това, което са научили, на това, което са изследвали, на това, до което са достигнали в своите проучвания, така и да комуникират, да общуват и да пробират своите достижения по време на своето обучение. Стремим се книгите да бъдат актуални. Част от тях са свързани с горещи теми като бежанците или книгоиздаване и COVID-пандемия. Най-новата книга е свързана с книгоиздаване и изкуствен интелект. Студентите създават книгите, защото те пишат своите авторски текстове и след заедно минаваме през целия издателски процес. Редактиране, коригиране, създаване на дизайнерска концепция, изготвяне на корица и, разбира се, това, което много ги ентусиазира, маркетинговото представяне и премиерата на книгата. А учебните вестници и списания се водят от пулса на времето и динамиката на събитията. Учебните вестници и подготовката на учебните издания е ситуирана така, че да доближи студентите максимално до реалната среда в една журналистическа редакция. Обмисленето на темите, разпределянето, взаимната корекция на хората в един екип. С поглед към развиващите се технологии, студентите поддържат и онлайн медии. В онлайн медиите студентите могат веднага да видят резултата от своя труд и могат да отразяват най-съвременни и най-актуални проблеми и тенденции. Научната периодика, продължаващи издания и сборници на факултета по журналистика се агрегират онлайн на платформите на Софийския университет Свети Климент Охридски, както и в авторитетната The Central and Eastern European Online Library. Онлайн платформа за индексирана научна периодика на страните от Централна и Източна Европа. Нашите издания получават огромна международна видимост и висок индекс на цитируемост. Така, изследванията по медии и комуникации на нашия факултет присъстват в световния научен обмен. Всичко това става възможно, защото факултетът по журналистика и масова комуникация успя да придобие официален статут на издател в Европейския съюз. На високо равнище във всички издания са оформлението и дизайнът. С нашите издания успяваме да постигнем един минималистичен, актуален за времето си дизайн.
и въпреки, че е минималистичен, в същото време е достатъчно експресивен и запомнящ се като графични решения. Амбицията на редакционния съвет е изданията да останат за поколенията. Ние правим издания, които след 100 години ще се четат. Те ще показват какво е било времето, в което е работено, ще показват професионализма и ще отразяват всъщност развитието на обществото, защото книгоиздаването, особено Гутенберговото и след Гутенберговото книгоиздаване, са в резултат на нововведения, които са както технически, така и цивилизационни.